колко пъти? Автобуса местните организации се организират. А ще дойде ли господин Сидеров? Господин Сидеров няма да е. Тук е представител на централното ръководство, Магдалена Ташева, Павел Шопов, професор Станилов. Знаете ли, че ДПС в момента са в хотел Родопи или протестирате тук, където няма нито един представител? Да, запознат сме до битигата за Хасковни, примерно. Битига за Хасковни именно за това, че ние трябва да позволяваме ДПС в момента да се разделят порциона на Хасково някъде, където и да са там. Този протест засяга не само цяла България, защото назначаването на този областни управител има национално измерение, защитава има отношение по отношение на тях самите тук, като тях е областен управител. Защото той е представител на държавата по отношение на тях. Много станаха наоколо тези областни управители в съседни области. И това вече от ДПС е опасно. Ако преди говорихме за сепарирането и отделянето на съседната ми област Кърджали, където нещата за огромно съжаление са отишли много напред в тази сепарация. Вижда се, че се прави и по отношение и на Хасковци, тук на тази област, която е също стратегическа, защото тя е на границата. Тя е на границата между двата свята. Не само на България, между България и Турция. Това са два свята. На изтока и запада. Тук е границата между християнството и исляма. Основно казано, Европейския съюз и цял един друг свят. Тук Хасково и Хасковска област са точно географски тази граница. Долу ДПС! Долу ДПС! Долу ДПС! Долу ДПС!